Искам да кажа нещо ясно и гордо, рударите не сме роми. Не сме цигани. Това, че сме с потъмна кожа, не ни прави част от ромската общност. Нашият менталитет, култура, език и вярвания са различни. Ние сме потомци на едно старо, свободно племе Дакулибер, това означава свободните даки. Да, тези, които не се подчиниха, когато Рим нападна днешна Румъния. Докато част от даките и мизите бяха поробени, ние, рударите, избягахме в горите. Скрихме се. Оцеляхме. Живяхме с земята, с дърветата, с планините. Не се предадохме. С течение на времето, нашата общност се пръсна в България, Румъния, Сърбия, Гърция, Унгария и Румъния. Но никога не загубихме духа си. Ние говорим влашки, имаме своите празници, обичаи и старите вярвания, вярвахме в слънцето, в природата, в свободата. В днешно време мнозина ни наричат роми. Някои от нас дори се циганизираха, по принуда, от бедност или просто от неразбиране. Но това не променя нашия произход. Ние сме рудари, горд и древен народ. С различен път. С различен дух. И нека никой повече не ни бърка, ние не сме това, което другите мислят. Ние сме това, което сме били винаги, свободни. Това видео е базирано на устни разкази, предания и лични спомени, предавани от поколение на поколение сред рударската общност. Част от споделеното съвпада с исторически данни, но други елементи не са потвърдени с официални научни източници. Целта на видеото е да предаде духа и идентичността на рударите, така както се помни и живее в паметта на нашия народ.